Чарлз Оливейра зарадва всичките си фенове в Бразилия, в Рио де Жанейро, като успя да откаже във вторият рунд Матеуш Гамрот. Една наистина страхотна граплин битка, в която видяхме някои от най-големите майстори, но се видя, че бразилецът е номер едно в това отношение в UFC. Той след това си пожела няколко неща, някои от мечтите му бяха сбъднати, покани своето семейство в октагона и си пожела битка с Макс Холоуей за BMF титлата на UFC. Най-вероятно ще я получи и най-вероятно след тази си битка, каквото и да се случи, той ще свали ръкавичките за един последен път. Искрено ще съжалявам, ако видим такъв сценарий за една толкова голяма звезда, но рано или късно идва времето за всеки един. Дано най-голямата мечта на Чарлз Оливейра да се сбъдне, а именно UFC да организира тази среща на някои от стадионите в Бразилия, където наистина се видя тази нощ в Рио де Жанейро, че той е изключително обичан, страхотна звезда е и аз ще му пожелавам всичко най-добро и дано да видим тази битка с Макс Холоуей за BMF пояс.